Какво става, хора? Аз съм Роси, ето че днес ще изтегля победителите от първото ми раздаване на игри. То не ми е първото ден, но така да се каже от новата ера. Знаете, игрите са 4 общо взето. Това са Lost Marbles, Aegon, In Between Land и Pixel Piracy. Сега започваме с Pixel Piracy. Искам само така, също така да кажа на хората да ми пишат налично тези, които са спечелили. Може също така и във Facebook да го направите. Нека сега да заредим коментарите от този клип. Те са общо 746 плюс отговорите към тях и следствено към всички коментари. 7 страници, окей, добре. Така че нека да видим първия победител. Pixel Piracy отива при Николай Димитров, който ми е написал на здраве. Това е 732-я коментар. Това означава май, че един от първите сякаш са клипа. Не съм много сигурен. Но Николай Димитров печели Pixel Piracy. Нека да видим следващата игра. Отзад напред ще ги направим. In Between Land отива при... само че между другото, нека да му отворя така. In Between Land отива при Цветелина Колева, която казва: продължай да правиш клипове, много си як, мерси. Това е 531-ят коментар. Така че Цветелина Колева спечелва играта In Between Land. Дъмис Aegon, нека да видим кой ще спечели тази игра. Това е Сман БГ, който пише: радвам се, че се завърна Джорджи да Бест. На здраве, Бертал. О май гад, кой е Бертал? Добре, така че S-Man BG, S-Man, това звучи като S-Man, значи не. И последната игра е си от най-готината според мен, но въпреки че останалите игри също са готини, се нарича Lost Marbles, тя отива при... Държи да видим. 155-я коментар на Илиан Илиев, който каза: браво Рос, продължавай се така. Така ще ви трябва честито между другото на Илиичо, Илианчо. Така, какво да кажа? Ще ви трябва Steam. Ще ви трябва Steam, защото ще ви раздам ключовете. Пишете ми тримата: Николай Димитров, четиримата, Николай Димитров, Цветелина Колева, SMBG и Илиан Илиев. Ми пишете на лично съобщение тук в YouTube, което ще бъде по-добре и ви го препоръчам тук да ми пишете, или във Facebook, и ще ви дам ключовете за тези игри. Също така искам да се отблагодаря за тази подкрепа, която давахте за моят английски канал. Днес, за жалост, не ми остана време да направя някой геймплей за българския канал, но съвсем скоро това ще стане, може би на 60 секунди, за да превъртя играта в крайна сметка. И така, ще видим вече следващия клип, надявам се този да ви хареса. Благодаря за гледането и до следващия път. Бъдете здрави!